Към края на Втората световна война учителя каза: няма да се опомнят от тази война. За това ще започне друга и още по-страшна. Жълтите ще повдигнат 500 милиона войници. Тогава европейските народи пред общата опасност ще се обединят. Питат го: кой ще победи? Учителя мълчи известно време и казва: белите, но ще бъде много, много трудна победа. Още 40-41 учителя говори за тези събития, даже начертава на черната дъска два кръга. Един е със стрелка посока горе, другия със стрелка в посока долу. Първият, който сочи нагоре, това е бъдещето на бялата раса, която отива към възход. Другия кръг със стрелката надолу е азиатската и черната раса, от които в разстояние на 100 години няма да остане и помен. Тя предстои да изчезне. Бъдещето е на бялата раса. Последната война, каза учителя, ще бъде с жълтата раса, с Япония. Тя ще организира Китай и другите азиатски държави и ще подема война с бялата раса на живот и на смърт. Ще бъде продължителна, жестока и ще дойдат чак до Дарданелите, но ще бъдат върнати, защото водите и въздуха ще бъдат замърсени, ще дойдат болести и епидемии, ще мрат като мухи, ще бъде унищожение на голяма част от човечеството. Учителя казва: след 100 години, а беше 1940 година. Като направим сметка, това се отнася до 2040 година.